Аз те обичам, мамо. Здравейте хора, да. Здравейте хора, вие сте с днешния клип. Вие сте с днешния клип на Гетста БГ. Днес ще ви покажа света ми. Я виж, имам и на телефона му. Убиха гостове. Извинете, хора, ще гледах друг сега да ви покажа, защото в този има 1 милион гостове. Да, хора. Чакай, че си забравих нещо. Не. Ако искате, лайкнете канала, ако ви хареса. Искам да пратя с този клип много поздрави на Heaven Blue и да продължава да правя тия готини клипчета, които ги прави в момента. И в момента играя в коридор, затова се чува така ехо. Хубавото, което утре, мисля, това ми е моят първи клип, извинете, много съм притеснен, но утре мога да играя с един приятел. Ако искате, напишете под коментарите на видеото дали искате да играя утре с един приятел. Да искате да правя утре клипчета. Това беше само ревю. Айде. Бе, какво стига? Ало, да. Така. Ето още записва.